Абе, даме, тук мога да обзаведеш дупнишкото ранчо. Е, тук за децата ти, гледа, оставили тако, батут с мрежа отстрани. Той е такъв приличен. Отде ти снимах е тук това. Едни уреди за за фитнес, нали си маняк, там да тренираш. Ей, тук гледай какви уреди. Те си такива професионални. Ще ти дам адреса, като минаваш тук, направо си ги натовариш. Какво са ги наредили тук тия? Вземете следващия. О, гадно подскача. След това завийте наляво. Оха. Наляво не мога да се завие, защото... А, може бе. Вземете следващия ляв завой. Чай, от тук да мина. Че... Дали наляво или надясно? Защото... Тук са едни тесноти и натам... Баси, тук само негри... Китайци, нещо страшно. И аз всъщност аз да видя какъв маршрут ми дава навито, защото има странно чувство за хумор, принципно. И така. И защо ми дава? А... Трябва да излезе на 17.00. Да. Добре ме води. Да, точно ми е дала. Точно ми е дала маршрут, който принципно трябва да следвам. Защото иначе от тук за Антверпен винаги ми дава да карам. А, всъщност аз си сложих междинна точка. Да. Иначе ме кара през Сен Куентин, през Камбрай там. Всъщност той сам ми дава през Камбрай. Въпреки че сложих междинна точка Лил, пак горе там след Троя ме кара да тръгна към Камбрай, да мина през Камбрай. Тя дали ги спира там. Много интересно. То светофар дали някога ще светне зелено? А, светна, бе. Да
паси къв вятър, как свири, аз карам бавно. Свири като тако. Вземете първия изход. Пригответе се да влезете в колелото след 990 метра. Вали да лопачка. Та негърка, коя виж в тъмното, тя на светло не се вижда, а на тъмното представям си. Тук само негри мангасари и китайци живеят. Аз и едно време е къв красив град е бил Париж. Ама французите от 20-тина години са избягали от Париж. Не знам дали се чува как свири вятъра. Жесток вятър има, жесток. Карам бавно. Сега като засила там с 100, представям си как ще свири. Оха, бандата за дръстване сте виждали. От тук караме са национал 1017. Той първо тук се казва 317. И там вече след Сен Лис нагоре снимали сме милиони пъти. И така. Весело.